хора, току-що се събудих, ще ви покажа какво закусвам. Днес ще снимам тренировка за гърди, така че останете с видеото. Добре хора, ето я и закуската, много простичка, овесени ядки, вижте кои ползвам, златна нива, овесени ядки финни, 75 стотинки, да видим съдържанието. За 100 грама белтъци, 13 грама влакнини, 10 грама мазнини, 7 грама енергийна стойност, 379 калории. Доста са добри. И сипвам ги в тази купа. Малко какао си слагам в овесените ядки и прясно мляко. Това го разбърквам и го слагам за около една минута в микровълновата и това общо взето е закуската. Сутринта не съм толкова гладен, затова закуската ми е лека. След това ще ви покажа какво ям и преди фитнес. Останете с видеото. Какво ям преди фитнес? Ще изям този банан и ще изпия тази енергийна напитка, след което отивам да тренирам гърди. Добре хора, първото ми упражнение, с което започвам, е флайс с 25 кг, както виждате. Тук не вдигам тежеста повече. Правя 3 серии. Защо започвам с флайс? Защото с флайса загрявам хубаво гърдите и се подготвям за лежанки, за по-тежките упражнения. Тук направих 3 серии. Второто ми упражнение, тъй като горната част на гърдите ми куца и наблягам на нея, е на горната лежанка с лост. Както виждате, първата ми серия е с 50 кг, 2-15 от страна. Тук направих около 10-12 повторения. След това реших да кача килограми. Втората ми серия, след малко ще видите, тя беше с 80 кг, т.е. по още една 15 от страна. Както виждате на клипа, веднага след горната лежанка правя лицеви опори. Това е супер серия, която правя. Доста е интензивна, но доста съм доволен от нея. Трябва да я пробвате и да ми кажете как се чувствате и дали ви харесва. Ето е втората ми серия, както казах, с 80 кг. Тук гледам да се придържам между 6 и 8 повторения. Мисля, че направих 7. След това веднага отново правя лицеви опори. Тоест, това е супер серията. След всяка серия на лежанката правя по една серия лицеви опори. Ето отново. А лицевите опори не ги броя. Тях ги правя максимално колкото мога. До отказ. След това третата и четвъртата ми серия реших да ги направя с 100 кг. Доста ми е тежко, но се опитвам да правя с тежко и ги напъвам максимално колкото мога. Мисля, че направих 3 сам и последната четвърта ми помогнаха доста. 3, както виждате, и последна четвърта с леко помощ. И след това отново лицеви опори. Четвъртата ми серия, както казах, отново беше с 100. Мисля, че направих 3 повторения. И отново завърших с лицеви опори. Доста интензивно, но натоварва доста добре гърдите и съм много доволен. Както казах, горната част ми куца много и наблягам на нея. Затова второто ми упражнение беше отново на горна лежанка, обаче този път с дъмбел с една ръка. Ако не сте го пробвали, трябва да го опитате. Доста добро упражнение, доволен съм много от него. Това, което виждате, е първата ми серия. Тя беше с 20 кг. Опитах се да направя около 10 повторения. След това втората и третата ми серия бяха с 25-ца,
Не съм качвал повече килограми, защото 25-тицата ми беше доста тежка и най-важното е да изпълнявате упражненията правилно, така че правих с 25. Третата ми серия отново беше с 25. И тренировката ми за гърди приключва с кофички. Там правя 4 серии. Отново не броя повторенията, правя максимално колкото мога, но кофите са ми доста трудни, правя максимално по 15-20, тук май направих 10-11, но както и да е. Това беше тренировката за гърди. Не забравяйте да харесате клипа, абонирайте се за канала, ще се видим в следващия.